тук си, но няма да вземеш участие в приятелската среща с Беларус. От какво е с твоя контузията, доколко е сериозно? Имам проблеми с кръста. Днес правихме магнитен резонанс Мишо Илиев. След малко трябва да седнем да видим снимката в него. Надявам се да не е нещо сериозно. В момента там говорим с отбора ми в Твенте за един физиотерапевт, който е много добър в тази област. И утре най-вероятно ще лета до Испания да направя една рехабилитация. Надявам се да ми мине и да съм готов за мача уикенда с АЗ и да бъда готов за следващата седмица за важните мачове с Бенфик. Това за щастие не е нещо сериозно. Надявам се, да. Сега ще гледаме с Мишо Илиев в снимката, но аз не го усещам да е чак толкова сериозно. Усещам болка и така изтръпване в дясната част, което това ме притесня, защото аз така, при 5-6 години като по-малък, като израствах, имах проблем там. И затова искам да направя снимка, да съм убеден, че не е нищо сериозно. Това ли е основната цел, да си готов за мачовете с Бенфика, които са ключови на този етап за теб и клубът? Еми да, важно е, защото така, Бенфика е много добър отбор. Ако успеем да направим добър резултат вкъщи, естествено в Португалия, имаме шанс да влезем в групите на Шампионска лига. Това е нещо така хубаво. Вече се класирахме, нали, за Лига Европа, така че ние нашата цел си я постигнахме, но естествено за мен тези мачове са наистина важни, защото няма по-хубаво нещо да играеш на такова ниво. Има ли амбиции в отбора да надградите върху това, което показахте миналата година, когато всичко беше наистина прекрасно и достигнахте до възможно най-напред? Ние винаги имаме амбиции да се борим на всички фронтове. Имаме добър отбор, млад отбор с добри млади талантливи футболисти. Ще се борим на всички фронтове, доколкото можем, до края. За тази контрола сега с Беларус, смяташ ли, че другите вратари ще се справят с задачата? Естествено, че се справят. Затова са контролите, да се пробват и други момчета. Имаме добри вратари, аз винаги си казвам в България, така че който и да отпаде, съм убеден, че свърши работата перфектно. Казва, че не е тежка групата, кое е твоето мнение, което е стегло? Тежка, за нас винаги е била тежка групата. Мнението ми е Италия като най-именит отбор, така мога да го сложим, нали, като фаворит, и вече се бориме с Чехия и с Дания за второто място. Трудна група, добри футболисти, но вие виждате в последно време така, типичен пример Черна гора в нашата група какви резултати направи. Така че се надявам от първия мач да сме готови да успеем да взимаме резултати, а не да изгубим 2-3 и после вечер гоним влака, като вече е доста така напред. Мартин и Стилян не са повикани за този матч. Смяташ, че повече няма да се разчита на тях и това пък натоварва ли те с по-голяма отговорност, защото се превръщаш може би в най-футболист, който играе в най-реномиран клуб от всички? Не, аз не смятам, че няма да се разчита на тях. Те са ни така в момента двамата най-утвърдените и най-добри футболисти. Просто първенството им почва по-късно и е нормално в приятелски срещи, значи Мартин и Стилян, всички ги знаем колко могат. Прекрасни футболисти, така че затова са повикани нови футболисти, за да могат да бъдат пробвани. Естествено, че като е квалификация с Англия, съм убеден, че и двамата ще бъдат повикани, да бъдат живи и здрави, и съм убеден, че и двамата ще играят. Сигурно си запознат с информациите, които се пишат по всекидневниците, че присъствието на Стилян всява някакво напрежение в отбора. До каква степен отговаря това на истината? Чай се смените малко. Какво за Стилян, че? Присъствието на Стилян, според публикации във вестниците днес, всява напрежение в отбора. Лично странно за мен. Стилян е много опитен, капитан на отбора. За мен е лично уникален професионалист. На мен никакво напрежение не ми сява, а даже успокоява отбора. И е така голям пример за нас, моите футболисти. Така че не знам това кой го е писал, но за мен лично смешни публикации. Подмладяване на отбора, изобщо то започва ли? Еми да, вие виждате, че има доста млади момчета, които вече намериха отбор намериха място и в, така, ако мога да нареча, стартовете и денесторка. А до това, ако искате да кажа, например, аз лично, че Стилян и Мартин трябва да се отказват, аз не би го казал, защото това са двама невероятни футболисти с огромен опит, които ние с младите, с така, миксирането на тях двамата, трябва да, така, да... За нас най-важното е, че трябва вече да постигаме резултати, защото наистина има голямо напрежение върху национална борба, върху всички момчета. Независимо дори върху Стилян или Мартин, върху по-младите. За отпадането на Левски от Търнава? Вие виждате какво е нивото на футбол. Аз лично се надявах много. Само единствено за Левски да успеят да се класират, но просто нивото на футбол така последните години в България не е на необходимото ниво. Всички фенове на Левски се надяваха, че поне на това ниво е. Да, и аз лично съм се надявал като фен на Левски, като футболист, да, като футболист от школата и всичко останало. В крайна сметка това е реалността. Трябва да гледат напред. Живота и футбол продължава и трябва просто с така... Гледали мачовете? Мача един я гледах и то малко, защото не знам точно или бях на лагер, или бях някъде, но един я мач гледах, но 20-30 минути. Мнението ти за играта? Не, аз мисля лично, че не играх толкова лошо. Не играх толкова лошо, но... Първия мач? Втория не играх толкова лошо. Първия мач можеха така да
първото по време. Да, да. Второто бяха различни. Така ли? Да. Еначе точно така. Ето Стефан, който наживо е гледал, питай него. Беше много ефективен. Не. Неприятна ситуация. Да. Не гледах толкова. Не коментирам. Мал шанс е жалко, че така отборите в България наистина така изпитва големи трудности да играят в Европа. По друг начин нещата. Еми, то трябва доста години насам трябваше да се обърна нещата, но в крайна сметка мисля, че вече нещата почва да се развиват в добра посока и се надявам скоро да има резултати и националните отбори, и клубните отбори.